Пореден жест към ЦСКА направиха от лицензионната комисия. От БФС подариха нови две седмици на армейците, за да платят близо 350 000 лева. Червените вече веднъж получиха бонус от 14 дни, но те се оказаха недостатъчни. Ръководството трябва да изчисти задълженията си към Стойчо Младенов, Стойчо Младенов младши и Адалберт Зафиров. Всеки един от тях има да получава по няколко заплати. Екзекутора на Ливърпул чака 250 000 лева, синът му към 30 000, а Зафето има да получава 64 000. Изпълнителният директор на ЦСКА Георги Илиев потвърди, че до края на месеца клубът трябва да плати повече от 280 000 лева на бившите си треньори, ако иска да вземе лиценз. Майкъла отново си измисли обяснение защо се бави строежа на сектор Г. Секторът на най-крайните ултраси на ЦСКА за последно трябваше да е готов през април, но този път срокът беше отложен за неопределено време. С лиценза се занимава Венци Живков, но съм сигурен, че няма да имаме проблеми и ще вземем такъв. ЦСКА плати над 2 милиона лева, та още 200 хиляди ни няма да плати. Категоричен беше Майкъла пред столичен вестник. Сектор Г не е готов заради некоректни договори с бивши служители. Няма пари, като дойдат такива, ще го вдигнем. Заради лиценза се бавят и ремонтите, каза още Илиев.